На 12 май православните християни почитат паметта на свети Епифаний, епископ Кипърски. Епифаний бил от бедно семейство. Останал полусирак, още от малък той проявявал изключителна находчивост и остър ум. Скоро Бог го дарил с чудотворни способности. А когато станал на 60 години, свети Епифаний бил избран за епископ на остров Кипър. Със своите добродетели и мъдрост той спечелил уважението и обичта на своите съграждани, а на църквата оставил няколко духовни книги. Епископ Епифаний умрял на 115 години.